Село Пирогов, при вас постъпил нов лекар, доктор Иванов. Доктор Иванов, за него се говори, че лекувал любов. Доктор Иванов, доктор Иванов, помагал на хора, които като мен са склонни да се влюбят по 3 пъти на ден. Ако има малко време, бих желал да ме приеме. Аз видя ли жена под гъба колена? Come on now. Извинявайте, докторе, но повече не мога. Или ме лекувайте, или в некролога ще ми пише мъжът, за когото скърбите. Той стана поредната жертва на жените. Младостта си отива, но мъжете сме такива. Плод на любов, доктор Иванов. Мен и кръстът ме свива, а със здравето шега не бива. Доктор Иванов, доктор Иванов. За жените е известно на тях и не чудесно, като правят любов. Доктор Иванов, но на нас мъжете честно не ни е никак лесно. Доктор Иванов, доктор Иванов, доктор Иванов. No. Oh no, sweetie.